Гледаме преди обед по BTV, където седмичният коментатор... Гледаме преди обед по BTV, където седмичният коментатор Симеон Лютаков е внезапно прекъснат от водещите. Тръгвайки от Чакай, стой за малко. пътуването, кажи. Саймънчо, сега имаш мисъл в главата. Да, имам. Моля ти запази я, защото ще трябва да продължиш след малко. Връщаме се, а междувременно вие вижте... Охоя! Като прекъсвате мисълта на човека, съдбата ви го връща. Връщаме се, а междувременно вие вижте... Каква съдба, Румка? Някой пак се е облегнал на копчето в апаратната. Стига с това, Румка. Точно така беше и онзи ден, Марийка. Пускам да гледам следобедните новини, а вместо тях дават индийски сериал. Покран, благодаря ти. Тя не е разбрала за състоянието на Сурадж. Не се прави, Румка! И ти си се чудил какво е състоянието на Сурадж. Ми как да не се чудя? Тъкво ми стана интересно и те го прекъснаха. Поне звук да имаше. Здравейте, започват новините в 5 след обед с закъснение заради технически проблем. Вики, чуваме те, но не те виждаме. Аз съм Виктория Петрова. Ето те! Остави я, Вики! Кажи какво стана с Сурадж! Да попитаме Димитър Цонев в още от деня. Ма какво правите, бе? Ами, виж какво, чудихме се дали знаеш какво става с Сурадж. Май и той не знае. С БНТ е така. Трябва да питаме някой по-осведомен. Например, новините на Нова. Полицай в храстите. Невена толкова е влязла в индийския сериал, че вместо точка на челото има телевизор. Полицай в храстите. На никой не му се говори за твоя индийски сериал, Румене. Ще трябва да гледаш следващия епизод. О, Покран, благодаря ти. Тя не е разбрала за състоянието на Сурадж. Ти разбра ли последно какво е състоянието на Сурадж, Румка? Румка е стринка ти! Аз съм Румен Охридски! А може ли да те наричам Сурадж? Не! Само поспей! Знаеш катаклапто тук ще направя! Може да се обръщаш към мене само единствено като господин Сурадж! Добре!